Първа среща между кучето кавалер Сем и кучето Бела, които прекарват цял ден заедно, разхождайки се из парка и играейки си весело. След малко време Сем и Бела седят на пикник одеяло в очакване на вкусни лакомства, а опашките им радостно се размахват. Те тичат заедно през полето, обсипано с диви цветя, а радостната им енергия озарява ярките цветове около тях. След дългия и забавен ден, Сем и Бела се отпуснали на тревата, наслаждавайки се на залеза и спокойната атмосфера около тях. Под звездното небе Сем и Бела нежно се бутаха един друг с носове, готови за нова игра под светлината на луната. Скоро Сем и Бела се свиха един до друг на пикник одеялото, затваряйки очи и потъвайки в дълбок сън, докато нощта ги обгръща със спокойствие. На следващата сутрин слънчевата светлина нежно прониква през дърветата, докато Сем и Бела се събуждат готови за нови приключения. С радост Сем и Бела се отправят от пикник, мястото за да проучат нова част от парка, пълни с любопитство и енергия.